Схемата е точна, той е пампите. Крашна стрима, крашна. Си острим качество, рестартирай. Ма не бе, той пича казва, нали, че е крашнал стрима, пък той не е крашнал. Локсипър, аре малко уважение, брат, какво ще кажеш? Бате, тролите. И аз това викам, бате, що тролите, бе? Защо тролите, бе? Получавах по лев, че всеки път, като ме тролят в чата, сега щях да имам повече от 10 лева. Ще вземаш къща, бре. Бояна. Това клип да не е пародия. Star Wars, четайте! Окей, Митик. Ще ми липсваш, Митик. Люлин 2. Шаутаут Люлин 2. Добре, Брайнов. Благодаря ти за подкрепата, брат. Понятно ли си, Брайнов? Не, оказа, че оставя. Много да е приятно. Благодаря ти за позитивната Аре, приятно, енергия, Брайновка. брат. Благодаря ти за подкрепата му. Много оценявам позитивните ти съобщения, брат. Жив и здрав. Не взел му фаса Ансо. Честно казано, не знам. Ама го е намерил от някъде на схема. Останах сам тролер. Не си сам, брат. С мен си. И аз съм тролер, брат. Спокойно ще се оправим заедно Локсипър, брат. Искам сега за това да бъде отсеко да напишеш в чата. Още по-зле. Абе, яш ми хуя, бе. Абе, яш ми. Ей, чай има деца такова, брат. Те децата и те същите работи. Да, те са яли хуище. Какво? Йо, what? Къде сте? Не знам. И отсеко фъра. Еба съм. Те малко те страха. Фърли му фаса. Heavy Беля една Blues. доспа на донора. Какво правиш на площадките, бе? А? Ще беля една доспа. Да, бе, Аз ли? дайте да бием една доспа, бе. Момчетата, ако дадат топката. Момчета, моля ли да бием една доспа, бе? На стрим сме, за Twitch. Ти ще ми биш ли, аз ще бия доспа. Аз? Ама и аз имай кадър само как правя кръчета. Чакай. Елата е тук. Чайата светла. Елата нека бъде светла. О, то са. Ето, имам. Мангала едно време пахата е. Добре, дай. Само една доспа, само една Чакай. Дай ти бе една доспа, ама някой да го става. Чай стил само. Колко искате бити? Я осветя. Биеш леко, няма да биеш. Няма да е без силно, ама не. Чак, това отсекото е бати педераса, честно. Гледай как избяга. А? Да, Twitch, да. Той е спид. Аз имам Twitch. Няма ми сега ще бия леко. Аз ще бия долу по земята. Какво става, Митик? Аре, давай. Ако искате, може да го последвате. Да, ама аз в Twitch не съм си.